Хоп и така, дами и господа, специално за БГ дронове. Днес ще отида на едно от любимите ми места за летене. Много готвим. Какви сте мухи тук. Времето е супер яко, много добро. И мисля се изкърте направо. Това ще е новото влогче. Ех, тия мухи супер пълно с мухи, защото е много топло. Ето. С не много спортния автомобил. Ех, тия мухи ме изядаха, бе, братче. Какво става тук, бе? Фу, майк. И така, ще се изстрелваме сега. Надявам се да включа в моето неделно приключение. Си изкарате приятно също така. Това, че трябва да се шофира, колан трябва да се слага, въобще има си работи тук, бая неща. Имам с GoPro Hero 7 ND филтър на него. Аз не знам дали въобще нещо се вижда, аз забравих, че съм с ND филтър. Ужас! Айде, чао! Днеска е неделя, казвам се Тонката, аз съм Антон. Казвам се Антон, викат ми Тонката, добре, хубаво. Тъй като не съм летял от отдавна, ще отида първо на моя тренировъчен център, да видя, дано да няма много хора там. Ако има, ще трябва да анулирам този вариант. Какво става тук, бе? Че този път е затворен, защото така. Има някакви спортисти тук, разбираш ли? Те така, пичове, изкарал съм тук, приготвил съм се, това е мястото. Както сами мога да видите, млади маслинови дръвчета, други дръвчета и така. Не е някакво супер синематик място или нещо, където да снима нещо готино и интересно. Това ми е просто тренировъчното място. Апаратурата е готова. Днес съм си взел две дрончета тук с мен, които са за тренировката, и един 5-инчов long range, ако мога така да се каже, с SMO на него. И разбира се, Назго петица, първа серия. Направен е дигитален, иначе го купих аналогов.
Ще ползвам камерата, с която снимам в момента. Hero 7 Black. Ефтина камерка, даже е счупена отзад, вече дисплея е счупен. За да може за тренировка, ако нещо стане, никой няма да уреверта лъка. Всичко ще си е нормално. Дори и да се счупи камерата, имам друга. Акшн камери, така е в FPV, чупат се, падат дроновете, каквото стане такова. Аре, за сега приятен ден. Сега ще видим какво ще се случи тук. Ще махна камерката, ще я сложа на дрона и ще се започва да се лети. Те така, пичове. Welcome to OpenTX. Ето, любимия звук. Айде, чао, до след малко. Айде, част втора, 1300 батерия, не е много добра, старичка. Ще видим колко ще издържи. И да видим сега какво ще стане пак. Пали се изложим. Тренировката мина успешно. Рейдите ми са добри. Летях с неголям риск. Тестово, просто да видя как са стиковете. Правил съм някои промени по дрона. Зависимост от локацията и от това човек какъв вид летене иска да направи. Пробвах и лонг рейнджето. Добре реагира, направих около 7 минути летене. За мен това е доволно, повече от доволно. Айде, чао за сега. Време е да се изтръгваме до другата локация. Но ще мина да забера един приятел. Местно момче. Много точен. Ще отида да го взема и ще ходим до следващото място. Айде, приятели, до след малко. Ето го и контролера. Топ. Топ. Ето го авера, тук двамата, сега ще ги изкъртим тук. Гледай какво хубаво място.